В изпълнение на дейности по проект "Равен достъп до училищно образование в условията на кризи" по Оперативна програма "Наука и образование за интелигентен растеж" в периода 20 октомври 2023 г. беше проведен тренинг за повишаване на социално-емоционалните умения в учението на 5 А клас от Основно училище "Валери Петров" Плевен с класен ръководител Емилия Русанова. Тема на тренинга – поведение в кризисни ситуации. Добър ден на всички! При нас на нашето занятие, което е на тема "Какво да правя при природно бедствие, при кризисни ситуации", ще припомним що е бедствие, какви бедствия знаем, а може би някои сме били и свидетели на такива кризисни ситуации. Първо, накратко, бързичко да припомним, след като ще говорим за кризисни ситуации и за бедствие, що е бедствие. Що е бедствие? Бедствие е когато нещо се случи. Така. И обикновено на това, което се случва, предизвиква какво? Опасности към живота на хората. Точно така. Когато има опасност за живота на хората, за здравето на хората, когато са нанесени много сериозни материални щети, това са бедствия, това са кризисни ситуации. Какви видове бедствия знаем? Природни бедствия, тези, които са направили от човека. Така, и природните бедствия да изброим. Земетресение. Така. Наводнение. Така. Пожари. Добре. Други? Също така цунами. Сериозни. Добре. Още, Даниел? Урагани и друго. Той каза, че освен природни и такива, които са следствие на човешката дейност, какви такива? Точно така. Пожара може да бъде следствие на човешка дейност, немарливост. Да, това са въоръжените нападения, терористичните актове. Добре, Тони? Също наводненията. Наводненията, те също влизат в тази категория. Учениците си припомниха що е бедствие, видове бедствия и посочиха примери, с които отговориха на въпроса какво да се прави в условията на кризисни ситуации. Груповата работа по казусите стимулира участието на всички ученици. Така, Ивелина Черновиче, синьо. Така, и за Евгений остана оранжеви. Хайде първата редица да чуя Евгений, чета казуса. Така, ученици от начален курс се събират у свой съученик, чието родители не са вкъщи. Решават да си затоплят обяд в микровълнова печка. Поставят яденето в метална чиния. Фурната се възпламенява. Причината за този пожар, Евгений? Така и тя като... Са се предизвикани от разпадане на предварата за пожарена. Това съм се учили. Представител от Българския червен кръст разказа на петокласниците за организацията, участваща в оказването на помощ при бедствия и кризи. Учениците се запознаха с действието на единната система за сигурност, отговаряща на телефон 112. Някой има ли представя като се обади, какво е първото, което трябва да каже? Да. Това е бедствието. Не. Какво само и каква, те да знаят какво да изплатят. Не. Да. Къде се намираме? Точно така. Първият въпрос Къде се намираме? е къде. Според вас, защо първият въпрос е къде? Казваме къде, поради факта, добре, да. Според мен е къде, защото няма
да затваряме първи на 112, защото те могат да искат да ни попитат, да ни кажат нещо. Изчакваме линията, ако те ни дадат продължение, чакаме докато трябва да не дойдат. Благодаря. Психологичната помощ в условията на бедствия и кризисни ситуации е изключително важна и необходима, защото тези събития са травмиращи и оставят отпечатък върху психичното ни здраве. Психолозите Ани Евтимова и Гергана Петкова запознаха участниците в тренинга с моделите на поведение при различни психологични състояния по време на критични ситуации. Аз съм Никола и обичам да се говоря с приятели и да изслушам. Какво тренираш? Карате и футбол. Добре. Някаква мъжа солидарност се усещам. Да, това. Как ще можеш? Какво харесваш? Как? Какво обичаш да правиш? Аз съм Моги и обичам да играя в футбол и да излизам навън с приятели. Да. Така. Трепериш. Опитваш се, искаш да пиеш вода, но не можеш да се посегнеш да вземеш чашата. Да? Да, не да контролира. С всички граници на тялото може да се вземе с краката, не е нужно да... Как да й помогне в тази ситуация? Навили, как да й помогне в тази ситуация? Ще сме до нея, ще ти помогне. Ако наистина е много силно треперенето, можем и ние да усилиме това с едно по-силно разтръскване за няколко секунди, за да като свестяване да получи. Тя да усети, че всъщност трудно контролира тялото си и че може да... Някакъв вече ми се обляна да работя На 112 е хубаво да се звъни, да търсите помощ, да кажете, че приятелката ви трепери цяло, да не може да се справите с нея, тя има нужда от помощ. И през това време да изговорите спокойно. И да сте до нея. И след това ме предупреждам. И след това ти го много случи. Думата се е добре. Добре, спи. Надясно. Още малко надясно. Игри нагоре. Надясно. Игри нагоре за близо. Надясно. Спри. Чакай. Моя да спре. Ти се с тялото напред. Леко Благодарим ви. за търпението, за участието, за инициативността. И за това, че въпреки не толкова приятната тема, която обсъждаме, смятам, че се получи нещо, което не нещо виотално, нещо, което за вас ще бъде полезно. Дори да не се наложи в кризисна ситуация, на всяка една друга
училищната детска ситуация? Да се сетите и да използвате. Аз искам също да благодаря на Ани и на Гери. Бяха много отзивчиви да ни помогнат, да ни покажат наистина дано не се случва, но какво можем ние да направим, за да си помогнем на себе си, да помогнем на тези, които са около нас. Много благодаря, беше много интересно занятието, макар че аз бях от публиката, но пък заплемена наистина от всички тези ситуации и игри, които заедно с Ани и Гери вие изиграхте. И не на последно място пък аз искам да благодаря не само на нашите гости, но и на вас. Доволна съм от вашето активно участие в тренинга поведение в кризисни ситуации и ще ми позволите да ви връча тази грамота за активно участие и да заповядай името на целия клас, заповядай и още веднъж надявам се, че ще бъдете такива, каквито са ви пожеланията един към друг и нека си пожелаем да не се случват тези ситуации, да бъде само добро. Благодаря ви. Образователният процес насърчава формирането на култура у децата за правилно и безопасно поведение в условия на природни бедствия и кризи.